дами и господа от Хабарда и гости на Северното Черноморие. Преди всичко, нека да аплодираме нашите по-млади колеги от група Access. За това, че допринесеха за настроението, в което ви намираме в момента. И разбира се, ще се опитаме да го задържим до края на вечерта. 30 минути и с изпълнението на група Сигнал! Последно, хайде, пълзи, обвички! Шар!